Айде. Един бизнесмен, Ланци, Паджеро джип, това оно сляза един просек, вика, много те моля, вика, дай си кисията. Аз съм сиромах човек. И освен тия двата пещора, които никога не са ми засичали, да го нямам. Чакай, че аз ден задох и нямам мъжинка. Отишъл един като мене на черква, запада една свеж и ги взял. Кажи ми какво да правя, Боже, в съпружеското ложе. Повече така не може. Знаеш ли каква е скука? Мъж с жена си да се чука. Аз съм вече живи мощи. А жена ти иска още как ще правя втори тек, що в първия е мек. Но разбрах, че имам нужда от жена, обаче чужда, защото всеки дълъг брак е на всеки смъртен враг. Кое за да не виси? Брака за да се спаси. Трябва чужда да се броли. Чули, братко, чули. Радой Ралин, Бог да го прости, ми пусна едно стихотворение. Там в малката горичка, под едно дърво на сянка, бяха прилегнали прабългарин и християнка. Вънка вътре, народили, те катили, уродливи, завистливи, ебливи и така България створили. Добре, има един дебел кара едни дечица от училището. И аз се обърна, викам, Мими, кажи за малката горичка. Они седи на древени сиски. Викам, там в малката горичка, ме напипа пиначичка. Взе, че му уроди здраво, иде да му кажем браво, най-подир и аз в живота да ударим баш джакпота. До сега ми бека след 7 минички пишлета. Най-подири, моята слива е доволна и щастлива. Евала на това чичка, се живи той моята пичка. О, вика, не това бе на тия бе майката.